пържени, стоножки, всякакви насекоми. Ето ги, може да си ги купите. Аморе. Now we feed, Аморе. What feed? We are feeding. Play picture. Аморе, it's always big for me. Play picture, Аморе. Wait. For what? I think you don't like. Вчера си направих маникюр и педикюр тук и струваше общо 130 лева всичко, което не е никак ефтино, между другото, а според мен България е по-добро качество. Just saying. И в Бали тук с маникюрите положението е просто трагично, лошо и скъпо. Също имат едни прекрасни чашки, които са розови, гигантски, много яки. Здравейте, аз съм Дейси, от вратата за краката ви подхващам, продължаваме нашия живот в Тайланд. Може да гледате и старите видеа, за да разберете повече историята. Тук сме аз и моя приятел в едно заведение, което се казва Larder и задължително ви го препоръчвам, ако някога попаднете в Тайланд, в Бангкок, да отивате там. Страхотно е, вътре има по-скоро интериор, който на мен ми прилича или на японски, корейски, скандинавски, но не на тайландски в никакъв случай. Доста по-минималистичен, много просторно, изчистено и с специфични посуди, които са в нещо като кремообразни цветове, бледо-розово, бледо-жълто, бледо-синьо, много сладурско. Ние си поръчахме напитки, според мен те са много популярни, ще видите накрая, с матча, кафета, капучино, на няколко три нива, шоколадово кафе и така нататък, които са и с сладолет или сметана или други неща. Доста хора ги поръчваха, изглеждаха много добре. Също имат едни прекрасни чашки, които са розови, гигантски, много яки. Но аз си поръчах фокача, италианска, с салата от домати и лук, който може да ви се струва изключително обикновено, но трудно се намира в Тайланд, така че за мен беше голямо удоволствие да си похапна тези неща. И напитки си взехме сокчета, като честно да ви кажа, откакто съм с моя приятел, поне на едно хубаво нещо, наистина най-накрая възприех от него. Има много хубави неща, които мога, но най-накрая поне възприех това, че той се храни много по-здравословно и започнах вместо да консумирам кола всеки ден, да пия сокове от мандарина, джинджифил, най-различни спанак и така нататък. Въобще и всякакви смутита и сокове без захар. Задължително трябва да казвате без захар, когато сте в Азия, защото на тези сокове добавят обикновено захарен сироп, за да разредят. Като съответно, ако искате чист сок на много места, ще трябва да платите двойно, защото реално не е половин доза сок истински и след това остатъка половината е вода с захар, ами е две дози цялата напитка, само от плодов сок, което е по-скъпо, защото плодовете, разбира се, са по-скъпи от водата с захар, но това е само на сергиите. Ако искате да си вземете в ресторант, просто кажете, че не искате захар, защото пък там обикновено просто добавят захар във вече приготвена напитка, която е 100% сок, което е много лошо и трябва задължително да си казвате. Аз даже не предполагах и в началото пия тези сокове, ми се струват супер сладки. Накрая приятелят ми обясни, че има причина за това. Всичко, което се говори за Китай, за Тайланд, пържени, стоножки, всякакви насекоми, ето ги, може да си ги купите на някаква супичка. И мисля, че в момента ги приготвят там, нямам представа. Приятен апетит на всички! Ето така си ги купувате в малка чашчица. Ето, пресни, пресни. Миришат на морски дава, честно казано. Мирише се едно на скъри, буквално. Публичен транспорт, лодка, вместо трамвай по реката и между другото доста бързо се движи. Той иска да отидем, приятелят ми, до някакво място, където има по-голяма река с някакъв парк и сега отиваме натам. Сутринта качвах друго видео и той е малко нещастен, защото аз купих това прахче за пране, понеже хотела, в който оставаме, той има и пералня в апартаментчето. О, и баща ми звъни и си взех малко прахче за пране, струваше
мисля, че левче или 50 стотинки, с което да си изперем дрехите, да пуснем една пералня. Което е доста добре, защото в Индонезия пералните са по-лошо качество и водата е, мисля, че още по-мръсна. Той казва, че в Банкок е по-мръсна водата, но според мен е в Бали. И на двете места не трябва да си миете зъбите с вода, която е от чешмата. Трябва само с минерална вода от бутилка или каквато и да е пречистена вода, да си миете зъбите. Има си контролер, този човек по принцип слиза на всяка спирка, слага въжета, за да може да застопари на едно място лодката. Така че хората слизат съответно, ако има пътници, които напускат и се продължават. Той също и събира парите за билет, че да продава. А тук отгоре, както виждате, има много спасителни жилетки. Явно са в случай, че потънем и тръгнем да потъваме, да си имаме и да останем на повърхността за хората, които не могат да плуват. Вчера си направих маникюр и педикюр тук и струваше общо 130 лева всичко, което не е никак евтино, между другото. Аз при мен България по-добро качество. Just saying. И в Бали тук с маникюрите положението е просто трагично лошо и скъпо. Замислих се, че няма прозорци, от които да влиза въздух, тъй като е малко горещо и в Банкок също е 35 градуса, но после видях, че има, защото тук това облътнение е скъсано, така че реално прозорец. Малко прозорче. Тук има даже жена кондуктор, която също се грижи за гужетата. Колко е мъничка. За тези от вас, които казват, че само каквото моя приятел поиска правим, не е вярно. Днес сме в Ново Зарайско кафе, в Рабито кафе, в Банкок. Специално сме дошли, пътувахме 25 минути, за да може да видим зайчета. Това е кафене, в което има живи животинки, може да ги галите, супер много са, супер сладки са, има явно доста деца, естествено, които ги тормозят, но по принцип аз не съм много се обичам животинката, много се обичам Зайо, Байо, Сисоранчо, Кълпазанчо и нямам търпение да вляза да видя малко чуждо заешко. Оно, чакай. Казаха ни да си свалим обувките и казаха, че има минимална консумация 300 бата, което 15 лева, така че е нищо. Обаче е доста стриктно заключено и не те пускат просто така да влезеш. Това поне е хубаво, защото кой знае колко деца идват тук само за да тормозят животните. Amore, do you like the smell? Има инструкции първо, които трябва да прочетем. No food inside. Okay. Без храна вътре. Така, поне, извинявам се, не е 300 бата. Той ни каза 300 бата, защото сме двама, но явно е по 150 на човек. Децата само с придружители. Не може да ги вдигате. Защо? О, но, защо не може да ги вдигате? Може да ги храните тук с тяхна храна. Можете да ги сложите в скута си за 3 пъти, 10 през 10 минути. Да, общо взето направо е като цяла програма. Можете точно това да правите, точно това да направите. А и храната, моят приятел каза, че е точно като за мен. Пържени картофки, шейкчета. Супер сладичко. О, това не е нормално. Това не е нормално. Може ли да пипаме чужди зайци на чужда маса? Това са като зайшки ескорт. Компаньони зайци ходят по масите. Hello. Също има бонус чинчили и морско свинче. А знаете ли, че моят приятел, като е бил малък, има чинчила домашен любимец и казва, че били плъхове от семейство плъхове.
restaurant, yes? No, amore, it's like, sorry, what? But here is like 40 rabbits and they shit like crazy. Amore, what do you have this one in your food? You have bobo. Is this his? Ето тук сега храним едно избранниче от мен. А толкова са послушни седите, защото знаят, че ще дойде и храната. А този тук почва с маймунджулаците. Заешка работа, убава работа, ама заешка. You know what is very funny, amore? Това е манго и пайнепъл и ананас, без захар, с лед, а това е милкшейк бананов. С зайче отгоре. Исках да взема още един заек в скута на приятеля ми, обаче те не ни дадоха, защото този, който бях харесала, казаха, че не е приятел с моя, че може да изберем всеки друг, само не и втория, който бях харесала. Винаги ми се случват така нещата. Какъв е шансът тук на 50 заека? Almost animal here, they are abandoned animals. Oh yeah? Yeah, we are half shelter, half cafe. Oh, where do you find them? Sometimes they on the streets? On the street. Oh yes, many people buy and then they live next to the garbage. And Thailand, rabbit is priceless, just 100 baht. How much? Yeah. It's cheaper than hay. How much is one rabbit in Thailand? This one is mine, it's expensive, it's mine. How much? Yes. 100 baht is this, usually. For this one is around 6,000 baht. 6,000 baht. Oh, it's special? It's still, yeah. Yeah. And but it's not... for Thai breed or big bunny, yeah. Just 100 baht. 150 baht. On Jatujang. Нека всички да благодарим на моя приятел за това изживяване. Изцяло той намери кафенето. Хората вътре бяха много мили. 7,50 е минималната консумация за човек в български лева. И можете да си купите гранулки и наградки за зайчета, които са на цена от 2,50, с които да подхранвате техния интерес към вас. Изключително доволна съм. Какво да ви кажа? Много съм доволна. Просто нямам какво да добавя. Amore, they bring someone that is better. I couldn't see. On shoulder, nice enough. Oh, he's cute, yeah. Това, което виждате вече, са небостъргачите в Бангкок. По принцип и в Патая, където бяхме по-късно, имаше страшно много. Ще видите в следващия влог. И отидохме да хапнем в мола поради китайската нова година. Имаше много разнообразие от китайска храна. Изобщо целият първи етаж, огромен е пълен с най-различни заведения. Виждате, тези тук са по-скоро за бързо хранене.
Има крокодили много често в Тайланд, както ние правим на чеверме прасе, те правят крокодили, крокодилско месо. Не съм пробвала, но е много популярно. И имаше едно кафене, по принцип на много места съм го виждала вече и в Дубай, което е като нашето Late в Парадайз, само че оригиналът е с проценти, той е по същия начин вътре. Най-големият, може би в Бангкок, Apple-ски магазин, който е страхотен, не само че е огромен и може да намерите вътре всичко, ами от него след това се излиза на терасата и се вижда невероятна гледка и залез, но след малко ще погледнете заедно с мен. И така ще ви разходя из магазините, просто за да видите корта, който е фудкорта за храна, най-различни магазинчета, да може да се ориентирате как изглежда набързичко. Има и Victoria's Secret насякъде и в Бали, и в Тайланд, нещо, което в България няма, странно. На много места има, дори в Турция, само в България няма, нямам представа защо. Аз веднага се запътих към сладкищата, които са в азиатски стил и си взех една гофрета, която е с тесто на круасан и е във формата на рибка, вътре е с шоколад, може да бъде и с сладко, фрешове, кокоси, колкото искате, на корем в Азия, фреш от маракуя и морков ми е любимото на мен, аз обожавам маракуя. И морковът малко по нормален вкус придава, защото по принцип маракуята е много сладък плод и е прекалено, ако е фреш само от нея. Има Bath & Body Works, аз не съм огромен фен, но точно тази серия тук, която видяхте, е много хубава, много сладникава по приятен начин и доста силна. Само че беше много скъпо, да кажем, един спрей за тяло излезеше около 50-60 лева, един боди лосьон излезеше около 60 лева, което за Bath & Body Works според мен е прекалено скъпо. За тези от вас, които не знаят, Bath & Body Works и Victoria's Secret са на един и същи търговец по принцип. Имаше доста хора във Виктория, както винаги. Молът беше супер як. Хубавото в Тайланд е, че повечето търговски центрове смесват по-обикновени марки, като Zara, Bershka и така нататък, и хай-енд, като Fendi, Hermes, всичко, което се сетите. Това е много готино, много е удобно така да се пазарува. В Дубай също е по същия начин. Дубай мол е най-големия мол в целия свят и е най-уникалния. Там определено мястото за пазар, с изключението, проблемът, че за съжаление е по-скъпичко, с около 30-50% от останалите места. Всъщност, за първи път аз се храних в заведение с звезда Мишлен. Някои я наричат Мишелин, други я наричат Мишлен, както искате може да го назовавате. Заведението не беше нищо кой знае какво, но знаете, че се раздават звезди Мишлен за места, които приготвят добра кухня, независимо колко фенси са. Та, моя приятел знаеше за това заведение, искаше да ми го покаже и ядохме на различни неща, взехме си месо, пилешкото месо беше хубаво тук, между другото, за разлика от много други. Ще видите след малко и кадри от него. Да, тук вече отново сме в Apple-ския магазин и уникалната гледка, която се разкрива от него. Много е интересно, защото за да излезете на траста, трябва задължително да се шмогнете през магазинът, което е страхотна реклама за него. 100% е имало много желаещи за точно тази локация. Виждате небостъргачите, молът се намира в центъра, което е супер впечатляващо, защото е доста голям. И тук може да посрещате залезът, който се вижда по уникален начин. Примерно за моя приятел е супер важно да гледа залеза всеки ден. За него това е огромно удоволствие. Случвало се да караме супер бързо с моторчето, само за да хванем залеза точно в моментите, когато го има. Доста е влажно, затова така излиза въздуха, но всъщност всичко е наред. Камерата ми е окей, просто телефонът се замъглява от толкова много влага. И виждате сега вече Тайланд с всичките му прелести, колко е красиво, тези огромни небостъргачи.
хората, моторчетата, супер яко преживяване, както и да го погледне човек. Със сигурност не го оценяваш дори толкова много, когато си там, но когато не си, особено ако си в България, 100% ти прави впечатление. Може би ви е много интересно как сме прекарали Свети Валентин ние. Аз много държа на 14 февруари. За мен трябва да се подаряват цветя, трябва да се подаряват подаръци, да се правят изненади. Първото, което аз направих, е да отида да купя донати. Купих кутия с 12 доната от тези, които виждате. Изобщо не бяха скъпи, даже имаше промоция. 12 доната за 15-16 лева цяла кутия. Ето така изглежда. Това е малка кутия, не е моята. Трябваше да чакам сигурно 40 минути, защото имаше едно момиче, което май купуваше за офис или нещо подобно. Взимаше сумати кутии, които въобще чаках да ги напълнят и чаках и още не ги бяха напълнили. Ето виждате огромните торби. Междувременно виждате как моят приятел е на маникюр и педикюр, което аз подготвих като изненада за него. Той се събуди сутринта, аз много внимавах, сън не спах, 7:30 вече бях будна и му казах: оправи се по най-бързи начин, пий кафе, защото 10 часа ти имаш записан час за маникюр и педикюр, разбира се, не с лак, но той понеже сърфира и петите му са много загрубели от сърфа и от водата, постоянно казваше: може би е време аз да отида на някаква процедура, за да ми оправят петите. И аз реших, че това е супер як подарък, защото никога не го е правил. И тук виждате как всички се грижат за него. Беше много странно, защото той каза: имам толкова много приятели, които ходят на маникюр и педикюр, и винаги съм си мислил, че е по-скоро гейско, обаче сега виждам, че всъщност е готина процедура и че наистина ги изрязват ногтите и ги полират и всичко останало, кожичките много по-добре от обикновено. Така че колкото и да ви е странно, това беше моя подарък и той каза, че е било интересно преживяване, че му е било приятно. По-късно се опитахме да се нахраним в ето този руфтоп ресторан, който беше пак на 14 февруари с гледка към залеза. Той беше над нашия хотел, но беше много груб персоналът. Между другото, чакахме сигурно половин час, даже ни дадоха меню, въпреки че около 3 или 4 пъти помолихме. Казаха ни, че всичко е резервирано, много неприятно се отнесоха и ние най-накрая просто се изнервихме и си тръгнахме. Ето такъв балон, като това момиче имам и аз от моя приятел. Имах букет с доставка, разбира се, още в 9 часа сутринта от червени розички. После имах и балончета. И вечерта също беше подарък от него да отидем на тайландски масаж. Аз така го казвам, беше подарък от него, но всичко не е подарък от него. То в принцип всичко е подарък от него, освен дрехите. Аз не съм много от тия жени, които смятат, че трябва всичко сам да си плащаш изобщо даже. Та ходихме на тайландски масаж за първи път през живота ми, аз бях на такъв. Това е най-уникалното преживяване и точно в студиото, което виждате. Сега, какъв е тайландския масаж? Тайландския масаж не е с олио, даже ви обличат в едни специални пижами, сега ще ги видите. И започват с натиск, даже трябва да им кажете дали искате по-силен или по-слаб натиск, с натиск да ви натискат насякъде по тялото и също да ви разтягат, така че внимавайте, може и на някои места да ви е много. Но е страхотно преживяване и мисля, че аз даже май харесвам тайландския масаж, когато е направен правилно. Добре от добър специалист, по-добре от балийския, от този, който е с олиото и плъзгането. Накрая ви дават и чай, който да пиете. И между другото не е скъпо. Примерно струва по 60 лева за 2 часа, 60-70 лева за 2 часа. Тук в това място се предлагаше само за по 2 часа. На следващия ден минахме само да си вземем едни бързи закуски и си бяхме поръчали трансфер кола, за да ходим до Патая. Патая е един много специален курорт, който просто бие слънчев бряг по всички параметри и ще получите кадри от него в следващия влог. А пък иначе, само да кажа, че пътуването до Бангкок и въобще до Тайланд беше и подарък за мен за Свети Валентин, защото аз много мрънках на моя приятел за Тайланд. Искам и той каза: добре, отиваме в Тайланд за Свети Валентин. И това са моите прекрасни подаръци и дарове, които получих. Абонирайте се за канала, ако ви е интересно, и до следващото видео. Целувки!